Здравейте! Днес събудих с една мисъл, че колкото повече време минава и колкото повече искам всъщност да рода, всъщност почва да ме взема паника, защото аз трябва да изкарам това бебенце от мене. Имам едно секцио преди години и знам през какво трябва да мина отново и колко страшно ми е всъщност и как бях единствената, която влезнах да раждам с рев. Да, сега отново взимат да ме вземат тези паники, как трябва да отида, че трябва отново да ме оперират всички тези неща. Но все повече слушам от майки, които са родили нормално с федерална койка. И всеки ми обяснява как абсолютно нищо не се усеща, просто отиваш и хуп и говориш. Да, дори през акъла ми мина, аджиба, защо не се пробвам нормално с тази епидурална, но страха ми е твърде голям и може би отново ще съм секцио. Всичко да е наред, нали? Дай Боже. Да, ще ми е интересно и вашия опит. Вие как сте родили, за кое раждане сте, дали някой е раждал нормално с епидурална койка, всъщност за кое раждане сте изобщо като цяло. Секциото, отиваш, лягаш, да, страшно е, но не се мъчиш, режете и хоп. После ставаш и се заминаваш, деца вика. Не е така лъжа, разбира се, който не е раждал, да не ме слуша секциото, изобщо не е ставаш и заминаваш. Да, доста ще ми е интересно за тези, които са раждали нормално с епидурална, всъщност наистина изобщо нищо не се усеща и как седят нещата. Колкото да и не искам, се трябва да взема да го мисля, въпреки че все още имам време, но юни лека по лека си идва. И колкото и да не ми се иска, няма как да го нося цял живот това бебе в мене, пък и вече е жега, аз съм дебела и по-добре е в крайна сметка да го изкарам. Да, доста ще ми е интересничко и вашето мнение, как вие всъщност сте родили.